Здравейте, аз съм Пламен от канал Кулинар и днес гостуваме в палачинковата къща, където за нас ще приготвят най-вкусните палачинки, които сте опитвали. Здравейте, казвам се Криси от палачинковата къща. Днес ще ви покажа как ние тук правим сместа за палачинка. Така, първо, сместа, която ще направим е за 5 палачинки. Взимаме, тук сме отделили 250 грама мляко, прясно, 100 грама брашно, едно яйце и малко сол. Първо, аз ползвам нож за да разделя, да щупя яйцето, така. Разбиваме го, след което добавяме млякото. И също така брашното и малко сол. Готови сме с сместа. Ето така изглежда готовата смес. Върху на горещения тиган сипваме малко олио. Разпределяме го равномерно целият тиган. Така. После един черпак сипваме. И него също с въртеливи движения го разстиламе хубаво по тигана. Да покрие равномерно, не така? Да, след което оставяме и изчакваме. Колко време горе-долу се чака на жив огън, като се прави? Зависи от котлона, може би минута. Около минута. И се доверяваме най-вече на шесто чувство или гледаме и проверяваме. Проверяваме. Проверяваме дали е изпечено. Изчакваме отново 30-40 секунди. И пак проверяваме и сте готови, не? Да. Печем до готовност. Проверяваме още веднъж на другата страна. Хоп! Готова е. Ето така изглежда готовата палачинка. Това е. Добър апетит! За повече рецепти посетете нашия сайт www.mancha.com. А също така посетете и нашия магазин за кухненски инструменти и сладкарско оборудване shop.mancha.com.